Какво става, маняци? Днеска е новия клип на селско каране. Трябва малко да почиваме. Ето ги. Преминаваме към карането. И сега байк чек на моето коля. Рамка 275 Sprint Apollon, алуминиум, вилката RockShox 100 мм трябва за 275. Бар е някакъв на Max 6NM Alloy BT или не го знам. Спирачките MT200 Mineral Oil. Седалката Сели Италия. Ето я. Гумите Smart Sam Strable. Не знам как се казва там. Тук B15. Диска Шиман Деора някакъв. Тук апаратчетата и тест на Шиман Деора. Главината и тя на Шиман Деора. Касетата и тя на Шиман Деора. Оттегача и той на Шиман Деора. Друго какво? Курбили и те Шиман Деора. Какво друго? Друго. Тук за всичко. Мисля, че е това. Това е всичко. Колчето. Някакво колче, аз не знам какво. Това беше байкчека. Това беше клипа. Ако ви е харесал, лайкнете, сабскрайб с камбанката и чао! До другия път!